Добър вечер, драги зрители! Аз съм Мицо, Змея, в който се намирам в Белгия, родом от България. Тази вечер ще приготвим пица по италианска рецепта. Тук сме се събрали с моя зет, Емо оператора, и се опитваме да направим нещо като пица. За това е нужно, за да постигнеш ето това тесто тук, което ще приготви пицата, е нужно половин килограм брашно, след това една щипка сол, 200 грама прясно мляко, 500 грама мая. Бърквате всички тези продукти. След това 2 яйца и тях разпивате и започвате да месите. Месите постепенно, не много бързо. Нали знаете как се меси гърда на жена? Лекичко, постепенно. Представете си, че е цица пред вас. Така няма да се притеснявате. И така продължавате, докато усетите, че тестото е готово за пица. Ще приготвим пица пеперони, разбираш ли. Ето го тестото. Па поне става чило. Добре. Убива го. Да гледат всички абонати как се приготвят тесто и да се учат. Най-вече мъжете. Най-вече мъжете. За всички рендаци специално. Да. Познам. Ти нещо да добавиш? Няма ли да се включиш? Какво да се включа? Да помагаш? Нямам думи просто. Ето, гледате какво се е получило. Супер. Ето е. И така, накрая ще ви покажем какво се е получило. Да. Пауза.